Аз го натиснах и то още една квадрат. Здравейте! Днешното интервю ще интервюираме Веси Морадова, мисля, че се казваше. Как се казваш, мила? Веселина Морадова. Веселина Морадова. Добре, така. Веси, кой ви е любимият цвят? Лилав. Супер! Добър избор. Лилавата подчертава очите ви. Така. Любима храна? Любимата храна пилета с картофи. Пиле с картофи? Любима игра? Любимата си игра с човече. Добре. Любима игра на компютъра? Майнкрафт? Да. И любима кукла Monster High? Спектра, Половинас или Клео? Спектра. Така, мисля, че разбрахме, че вие сте певица. Какво? Вие сте певица, нали? Да! Значи с удоволствие ще ни изпеете някоя песен. Не. Добре, пейте. Сега виждам само Али. Сега снимай Веси. Ето, тук не виждам. Чакай така. Ето така. Аз така. Дръж и пейте. Ето сега Веси. Челокоте, Къде ще я натисна? Аз ще кажа. Каще фаща, малко тъкнички. Челокоте. Това е. Добре, супер. Книжки, как Еми се това ловят беше книжки.